Пускайте камерите и всичко запаметете. Нула земя. Сигнали не. Е, камък някак. Дупка. Нека дава някакви такива завебане, но по това ясно, че не е сигнало. Не... Ще я хване, да. Е, как ти не тогава? Е, че ти натъкваш дъбки, де тържиш, ти да тържиш на равна земя, после покупаеш. Ами, ако нещо проверите с трите машини, да се каже, че чисто, аз проверявам всички дупки. Така, значи, когато проверяваш дупките, не ги проверяваш. Има си начини за тези дупки, ако натъкваш дупки, копал ли си да ги проверяваш? Какво да ги правиш? Не ли тръгваш? И как да не? Ти тази редовно се купаят такива дупки и се проверяват? С малки антени. Има малки антени за целта. Айде! Почна се! Боб, боб, боб! Ще сигнали. Ще им пелък? Да. Цветен ли? Желязо. Нека се сказа желязо, ами другия мога кай цвят. Гаранция ти е желязо. Чакай, да, интересно. За пари, дойдем, ти желязо. Защото другите мога да не го хвана този сигнал. Ах, няма го хвана. Той е на плитко малко желязти гозди и там нещо, трънка, глугинка. Ами, нали го дава цветно? Желязо, бе. Какво да прави? Нарисува го и го изчезва. Той права пара сложа. Това прави, той пара. А? Той измъкна с поглед. Аз не ти забием инжекция. Аз забия инжекция и ти знаеш, че... Провалиш тест. Не знам. Какво да прави, бе? Нарисува за отгоре и ще засигнал. Дискриминацията може да е била висока от човек. Да се изпърда, да издухам малко отгоре. Това магия да прави, Евгений. Так, подари кръста и край, ще сте си бълзи. Проклето. Само като ти сложих фесо и до там си. Е, къде съм до там? Има ли в Рим никелоимунеса? Е, има ли в Рим никелоимунеса? Е, как да, всичко е там, ментата такви са. Това никела от 20 век ни прекарах морески. Никой не купае никело и монети. В Америка се скъсаха. Американците си къде трябва, те ни купуват Нексас. Гаре, не купай ли никел? Свят, всички. Това се показва, е дискриминацията беше на високо. И къде отиде му? Къде ти е сигнала? Има ли иска? Желязо. Е, желязо. Стрелката на желязо ще отиде. Ще работи със свалка. А? Свалка работи. Е, това е на стръбля. Той е много модели, вади, аз не мога да се ориентирам. А, ми той стар модел, не го вади. Да, да попавим, защото минава време. Какво ще правим? Ще добавим ли долу тази дупка? Това няма 58. Колко е това? 58 няма, не. И 40 има, 45 е нека. Давай долу за мусор. Ама, дай си ми това нещо. Имам и рулетка да давам. Дай една рулетка да видим тук колко е. 45 до дъното. 45 до дъното. Дай на 50 поне да копим. Ами че копаем. Не знам как му изразиш. Няма сигнал, той сложил стотинка да се издава. Колега, дай тази пата малко. Здорово, ако се разкръщи. Не, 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 и ти баш точно там слагаш пестата, да не си? Върете земете други. Дай ме да се пусна. И върни зима машината. Но там има сигнал, бе, хвалби ти по-друг. Докторе, това ще кажа ние. Старите си батери, виж стрелката. Ей, тъй като правиш стрелката, прежито, правиш това този батери. Ей, кляка, колко ми батери. Ей, трябва да вадим да има колко. Ама мисълта ми е за сега. Вземи и ти да го правя. И батерии ги стави. Дай да ако аз разбудя един от другите бангясници. О! Става го да смена. Викал съм да купая.
Айде, ало, Монтана, дай. Ей, то мисля коралката. Надолу почва да става това някаква такава... Ролива скала. Ролива скала, да. Това е варолик. Добре, да, дай да го направим там, където позволява. Добре, стига толкова, не е, ама. То не е нужно. Е толкова, само да изравним. Ето толкова. Повече надолу не дай. Ето едно старо нещо, дето никой не го сте. Това е хубава лазата, ами ще бъдам работи тук. Това е дискът, там терена, тото три на главелната търпирата. Ето тук е гърнето. Тук е дълбоко копаме. Айде, новия член. Има свобода на пъта. Тикай полицията, бе! Тя са се арестували всички. Тук са много лека престъпна. Викай подкрепения, само ти ли да... Не могат да извозят със такова. Не могат да извозят, просто високо, бе. Добре, че е по Евроком. Централната е лежи. Филмите и манявите. Значи са много, много по-добре. Всички са манявите. Много съм го режи. Да. Ти много лека връзваш. Да, и лека колкото да е сухо, аз така не мога дълго се извиня. Винаги ми... Колко мазно я направи? Ще е друга почва, тук съм производител. А от гърба на там долу. Ще бори. Ами я да не мога. Да, страна един флекс комп. Две-три малки могилки. Ева, това го разправя аз. Ева, тук да чух къде сме могилки. Кой е местен? Е, това мъж ми кара. Това е цяло.